Ами, брати и сестри, аз искам да благодаря на Бога, защото от миналата седмица не бях добре, но Бог направи чудо. Бях много зле, аз съм даже и неосигурена, но за да ми направят скенер без дори да ме питат за една стотинка дали ще платя, представете си колко зле бях миналия понеделник. Не знам просто откъде да започна, защото зле може би е малко казано, с парализа бях на цяла лява страна. Имаше моменти, когато ме дупчеха с игла и ги чувах как си говорят, че нямам чувствителност на цялата лява страна. Правени са ми снимки на корем, на гръбначен стълб, скенер на главата. Понеже сенетарките са жени и не може да ме местят, защото съм голяма, и извикаха съпругът ми и лекарите ме прехвърляха за снимки, за скенери. Но мисълта ми е, че ако да, лекарите виждат, те не лъжат. Те виждат това, което наистина се случва в тялото, но зависи човека какво приема. Много е важно какво приема човека и на кого има доверие. Всичко ги чувах, каквото говореха за мене. Аз, Господи, няма кой да ми помага. Ние сме двамата с съпругът ми, синът ми. Синът ми е на училище, съпругът ми е от сутрин, от 7:30, като излезне, прибира се в 11. На мен няма кой да ме вдигне, нито чаша вода да ми даде, нито до туалетна да ме заведе, нито да ме обслужва. Затова, Господи, аз избрах Твоя път. Ти да се прославиш в моя живот. Ти да покажеш това свидетелство на всичките. И да покажеш, Господи, на самата мен, колко си верен до мен и колко велики чудеса и знамения можеш да направиш за мен и за моя живот. Наистина, брати и сестри, сложиха ми всичко, което беше необходимо, направиха, бореха се. Това са 6 часа в... кое такова бяха? В спешното отделение. Слизаха лекари след лекари. Чудеха се какво трябва да направят. Чудеха се как да ме лекуват. Едни ме съжаляваха. Други се чудеха какво лечение да предприемат. Но лечението го предприе Господ чрез мен. Слава да бъде на Бога. В един момент се мобилизирах и казах на моя съпруг: изведи ме от тук. Аз ще се оправя. Той се разплака, лекаря почна да се кара с мен и ми каза: ма ти си насипно. Точно това бяха думите. Насипно, че въобще не мога да мърдам, да шавам, да отреагирвам, нито мога да ставам, нито нищо. И аз му казах: ти няма да ми кажеш аз какво трябва да правя, просто си отивам. Той вика: ти не можеш да си разпишеш и документите. Викам: кой ти каза? И се обърнах и казах на Илиан: дай ми документите, вземи от него документите, сложи ги на гърдите ти, мини ми от дясната страна, ще си ги подпиша. Наистина, подписах документите с носилката, даже не можаха да ме прехвърлят от външната носилка на вътре на тия леглата, дето в спешното. Аз на нея останах. И те, докторът, това ми: ма ти от едното място ние не можем да те преместиме на друго от болки, ти си тръгнал. Нищо, викам, аз ще се оправя. Той каза: няма да се оправиш, ако не е тая болница, в друга ще влезнеш. Слава да бъде на Господа. Вечерта имахме група. И в групата се молихме, и в неделя в църквата, и в понеделника в групата, където се молихме. И аз приех едно слово, което в групата беше, че приятелите на паралитика отвориха покрива и свалиха приятеля си пред Исус да го изцери. Аз приех това послание за мен, че това са моите приятели в групата и те го правят за мен. И слава да бъде на Господ! Прибраме Иляна от болницата, вечерта имахме група, приех това слово. В 2 часа Бог ме събужда без никаква парализа. Нищо от това и не остана, и следа не остана.
нито лицето ми. Аз имам чувствителност в лицето. Навсякъде в лявата страна аз имам чувствителност. Благодаря на Бога и слава да бъде на Господа за Неговата могъща и велика сила, която показва към мен и обичи към всички вас. Това не е само за мене, това е за всички вас тук, за всички нас е, защото Бог наистина отиде на кръста, не само за мен, а отиде за всички на кръста и това е силата, която Бог ни дава, че ние сме изкупени. Всяка наша болест е изкупена, греховете ни са изкупени, ние сме избрани по благодата на Господа и тази благодат ще ни дава винаги сила, здраве, изцерение от всичко, от което се нуждаеме. Благодаря на Бог за всичко. Бог да ви благослови. Слава на Бога, чудесно свидетелство. Вярвам, че със сигурност Господ ще те възстанови напълно, но тези свидетелства, които Бог ни дава, брати и сестри, трябва да ги разказвате, защото има много хора, които те първа ще минават през такива изпитания. И те, вижте, човек като е в изпитание, ти не знаеш какво точно да правиш. Болката отнема голяма част от вярата, загубваш вяра, плашиш се. И това нещо ще ти даде кураж, когато си слушаме свидетелствата и знаеме, че Господ съществува, Той присъства, Той е тук сред нас всеки ден, когато се събираме в Него, събрани двама или трима, и Той може да изцелява и днес. Така че не губете надежда, които сте с някакви заболявания, Господ може да ви изцели.